Днес за пореден път ще се забавлявам с отпадния резервоар. На преден план се вижда клапата, която е за източване. Не е много симпатична, но ей така се затваря и отваря. В момента е празен, няма вода. Проблема, който трябва да отстраня, е, че когато е затворена клапата, няма откъде да излиза въздуха, когато се пълни резервоар. И затова е и тук в предната част. Мисля да направя един отвор, където да при нужда да изпуска въздух. За целта съм си приготвила едно борче многостепенно за пробиване и ей тези някакви фитинги водопроводни, просто такива си намерих. Сигурно може и други, но такова ми беше останало, затова това ще ползвам. Стената на резервуара не е особено тънка, затова горе-долу някъде ей тук мисля, че е добро място, така че да има отстояние горе-долу ей така и вътрешната гайка да се захване и да има място за гаечен ключ, нещо подобно с което да стегна. И сюблимният момент на истината. Сега да не предобрим работата с размера на отвора. Друго, ако не, си имаме дупка. Доколкото прецених, още 2 стъпала трябва да бием. Мисля, че това е размера. И сега момента на истината, да видим дали става. Опа, ето го, една идея стегнато, но так му по-добре ще захване да уплътни. Няма да се разчита само на вътрешната гайка. Реших все пак на нивела да сложа едно уплътнение, защото в някой случай може да пропуска, което няма да е желателно, въпреки че му е по-късичка резбата, мисля, че ще е достатъчна, така че да стигне за дебелината на стената и гайката отвътре. Не беше много лесно, но се получиха нещата. Вече е стегнато, уплътнено и остава само да сложа гъвкавата връзка, с която ще дигна нивото, така че дори когато е пълен резервуара, освен ако не е препълнен, да и не прилива оттам. Ето, така мисля да бъдат нещата с гъвкавата връзка. И така като се завърти нагоре, реално е така ще стои, а в горната част също завършва на нипелче, където ей с такова нещо, ей така, може при нужда съвсем да се затапи, така че да не, ако има някакъв проблем, да може този отвор да го запушим. Ами, това е готово, стегнато, остава и да го тествам.